Macie, w straszną stronę, wiesz co spotykasz? Będziesz to kurde ciebie śpiewać. No, prvý mi stále bude. Všetko tu hovoria, na líbe što sa si dojme, vidíš? Ja by to ale zelené šenie, aj tam len ťa hodí, ja ťa žijem mnoho líbne. To ja, jest. No, jak to mám rád, fík. No, ja zelené šenie, ale hodí ho hodí, ale hodí ho hodí. Nelbeme tam kore do hodky, tu. Vy tam líbe? A ne. Vy tam sú líbe. Kde by na to vlastne? Бяхме бе, как бе, на този бяхме бе. Е, горе, където и ето си парапети там, където правим всеки. Е, знамената. Това ли са там? Не, да, да, да. Говорите там? Да, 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 ето го глава в уредите там. Да, е, има да, и кръст. Да, да, да. Е, дървото. Там бях. А пак другия е скрит, не се вижда. Който обича. А и там има още един, виждаш ли го? Да. И там са хуна, но не помня. Чакай, сега ще влезам. Ми ще направим, бе. Е, Светлио! Това за мъртва. Няма. Няма, бе. Няма да дойде. Чуваш ли, той няма да дойде. Няма. Ето като фейм има тунел, ще направи снимка на това. Дека, ако искаш, ще остави камерата и влез направо с камерата, включена през тунела, много е готово. Се спъниш. Не, не, не. Няма да се спъня. Стига толкова, стига толкова. Сега като ги нарежа, като ги сложа във филмчетата, да си стават перфектни. Ето къде е спресник. Да. Ай, дай да ти направя. Не, дай ми стои на тези. Добре, дай какво си ще направим и ние. Да. Да. Идвам, идвам. Мишките седна, че е страх да се.